Сега към обещаният разговор с председателя на нотариалната камара Красимир Надулиев, но по телефона. Добро утро, сега чуваме ли се? Добро утро, чуваме се, съжалявам. И аз ви чувам, и аз съжалявам и се извинявам на нашите зрители. Та въпросът беше дали вече се върнахте вие нотариусите към нормалността след тези над 2 месеца извънредно положение, в което се намирахме всички. Ние знаехме, че вие работите при неотложност, така да се каже само. Да, съгласно закона за мерките и действията по време на извънредното положение се извършваха само неотложни удостоверявания при строго спазване на санитарно-хигиенните изисквания, което беше абсолютно нормално през този период. С последните изменения отпадна това ограничение. Вече нотариусите могат да извършват в пълен обем всички удостоверявания при строго спазване на всички санитарно-хигиенни изисквания, тъй като, знаете, все пак се намираме в епидемична обстановка и това е изключително важно както за персонала на самите кантори, така и за всички посетители в нотариалните кантори. А вие казахте, върнахте се вече към нормалността, работите в нормален режим, но има ли този обем от работа, който имахте преди кризата, така да се каже? И кои бяха първите сделки, които вашите колеги ги изповядаха? През периода на извънредното положение се почувства значителен спад на удостоверяването и според мен това беше абсолютно нормално с оглед на цялата обстановка, която така се създаде. Това доведе и до намаляване активността и на самите хора като цяло, намаля динамиката на пазара и така като резултат и намаляване броя на сделките. Сега усещаме едно раздвижване в последно време, имам чувство, че хората се поуспокоиха, но така или иначе пазара претърпя спад. Може би хората така все още са резервирани в очакванията си, изчакват да видят какво ще се получи. Голяма част от хората, които купуват с кредити, така може би също са в изчаквателна позиция с оглед на това несигурността в постъпленията им от бизнес, от доходи. Но аз считам, че така наблюденията мисля, че нещата ще се нормализират и то може би така оптимизъм по-бързо от очакването. Този спад доведе и до намаляване на приходите на колегите. Вие знаете, ние се самоиздържаме. Това по някакъв начин също се отрази на работата на канторите. Трябваше да преструктурираме, да вземем мерки, с които да създадем възможност за достъп до услугата и до гаранции в нотариалната дейност. Ало?